Първата в България тин зона беше открита в регионална библиотека Захари Княжески в Стара Загора. Пространството е за млади хора, които могат да обсъждат идеи и проекти в модерна зала, оборудвана с помощта на една от топлоелектрическите централи в комплекса Марица Исток и със съдействието на общината. Зоната разполага със съвременна комуникационна техника, книги, настолни игри и компютри. В нея ще се провеждат и състезания и срещи с интересни личности. Според мен трябва всеки град да има една такава зала, където младите да се събират, да се организират собствени инициативи по свои интереси или просто да се забавляват, да играят, да четат, да учат, всичко хубаво, което може да се прави в един наистина хубав град, като Стара Загора. Харесваме, защото от много време трябваше да има такова място за младите хора, които да се съберат тук, просто да има такива интересни неща, вместо да се пилият времето в го. Ако кажа на няколко мои приятели, съответно и в другите училища, и в търговската, всъщност половината зала ще се напълни само от мои приятели. Идеята за създаването на тин зоната е на Дима Михайлова, която е разработила дипломна работа по темата. Гледам наистина като на чешмата, която строя, т.е. оставям нещо след себе си. Аз много обичам да работя с деца и особено с тинейджери. Много ми е лесно да комуникирам с тях и наистина оставям нещо, което се надявам те да му се радват. По случай националния празник на България 3 март, старозагорски младежи ще организират в тин зоната викторина на тема 1000 причини да се гордеем, че сме българи.